Надявам се да стигна, защото добре дошли на всички в официалния Даниели Компютърс канал. Това ще бъде първото им видео, в което ще играем едно много забавно предизвикателство, където аз, колегата Ради и шефа Дани ще познаваме предмети с завързани очи, различни предмети от сервиза. Видеото се получи много забавно, много готино. Надявам се и на вас да ви хареса. Пишете долу в коментарите какви видеа искате да виждате от нас, за да правим все по-интересни, по-готини неща за вас, такива, освен шортовете, които качваме. Така че ни последете в TikTok, ето тук виждате TikTok акаунтът ни, тук виждате Instagram акаунтът ни и Facebook страницата. Последете навсякъде, защото навсякъде качваме много различен контент, който трябва да гледате задължително и да не пропускате. И нека преминем към самото видео. Или батко това. Може би какво съм се приготвил, бате, ако го познаеш, ще ти знаят. Той ми е приготвил, бате. Почваме ли да ти даваме някакви неща? Аре, бе, че познавам всичко. Да, бе, бате, аз съм много умен. Познаеш до година. Добре, аре да почваме. Почваме от лесно. Аре, Бошка, давай да видим сега. Айде, какво е това? Пани, не бой се. Има коса на него. Не бой се. Бате, какво е това, бе? И щом тук се затрудни, дай да спираме видеото по-добре. Това е дъно. Добре. Добре, браво, Бошка. От лаптоп. От какъв лаптоп, бе? От Леново. Това защото е много не, бе. Това, дай напред. Дай да видим това. Това е такова за телефон и връзката, къде стега екраните. Добре. Добре, Бошка. Това беше лесно. Айде, едно още по-лесно. Това е джойстик за PlayStation 4. Това на Марвото. Баш не е това, бе. Какво е? Ще помислиш ли пак? Добре, айде, да не ти къда. Това е някакво дистанционно. Не гледам това. Това е някакво Ти дистанционно. труваш нещо отдолу, Не. Това е някакво дистанционно. За какво е? за климатик. Дали? Не, за климатика е големо и е на стената. Не знам за какво, ама е дистанционно. Бъдеш дистанционно, не е. Не бе, вече паднат батериите. Не знам какво е, дистанционно е някакво, има бутончета. Добре, дай знам ако сега. Nokia. Дали бе? Това Nokia, ама ти не си бил роден, кога има такива телефони. Това е RAM памет за лаптоп. DDR колко е? DDR2. Я. Нараза фанали, верно дедер. Това Бошка вече познаеш ли го? Това познаеш ли го? Това е огледалцето, което се оглеждаш, това от хард диск. Какво е това огледал? Това от хард диск. Заеби. И ни разочарова. Чакайте бе. Това не мога да е. Колко от колко познах? Колега, загащи се. Не искам. Колко? Не познавам джойстика и телефона. Как казахте, че е джойстик? Ама не е такъв. Четворка Марвото. Той е за петица. Дам питоня, така ли? Бошка не пипе по дедовия там, че размериш на сирене. Не бе, стига толкова. Стига ли са? Ще стана, аре, аз ще припадне, бе. Направо майче звъните на 112, чеки малко въздух да влезне. Даже аз не знам какво е. Дружи руку. Всичко да е Да бе, виж са той колко е лесно. Бате да закидам начало. Бате, не знам, това е някакъв преходник, някакъв екстендер нещо. Това е някакъв от Лего конструктор, бе. Що е това, бе, братче? Аз вече се разбрах какво е. Аз го виждам. Не знам, това е някакво за... не знам нещо Не, щом Бошка да го вижда и не може да познае какво е. като нещо, някакъв екстендер на нещо ми бие, нещо да се защипва. Това е такова за кутия нещо, където се заштраква за тия workstation-ите. Нещо такова ми се струва. За принтера. Това е нечестно сега, вие ме фанахте тук за някакви работи, къде не разбирам. Отказваш ли си? На принтера е някаква нещо, къде штраква някъде. Усещам го тук има някаква палче. Ма не знам какво е. Не знам какво е, нека не го знам това. Това е нечестно беше. Бошка да му си избърши ръце. Това беше нечестно тук, Чакайте, Празен патрон. дам следващото. Да. Лили, батко. Никакъв шанс. Шо е това, бре, бате, а не е хлебарка това. Да видиш колко е лесно като плямка. Това е такова за джойстик, бе, ги е трите тук. Ма и аз тия работи, къде съм ги работил, ги знам. Вие ми поставихте капан тук с това за принтера. Айде.
Това е батерия. Е, тук трите кабела. Ето средата сигурно е син. Не. Има на някой е син, за това питам. Ти го уби с това. Това е капача от лаптоп отдолу от корпуса. Познай го веднага да го еда. Тук какво ще правиме? Айде. Я. Това е лан карта. Окей, го намери. Да. Его. Ясно, дай ръчички. Хард диск. Колко гигабайта бе? 750. Скъпните смисли. На 5400 е това. 750 ли е? Последно нещо. Ай, колегата. Това е горе седи едно корабче устъклено такова. Това е преходник. Тук е VGA, ама тук не знам какво е нещо. VGA има. DVI е нещо такова, да. Вика, бача ми приглушава. Ти, Бошка, някакви... Аз мислех, че сме партия с тебе, ти на мене най-тегавите на Да, мишки и клавиатура. Що? Но това ще го познаем винаги. Да има. Ти мислиш така. Добре, чекай, аз имам още едно така. Аз какви две съм избрал заради това спринтер за отмъщение. Край, това тук вече няма шанс. Какво, събраме ли достатъчно? Чакай, още едно мисля. Не това. Ли. Добре. Бошката ти, само ще кажем, че Бошката ти избра такива, все едно за него си ги избира. Само пък. Да. Аз съм ти избрал такива, къде са хардкор яки. Давай, араби с шефа да че познай. Давай да видим. Защото е лесна гледат страна. Това ми е много познато. Бавиш това. Много лесно отстрани, да. Пипай. Това ако не мога да познаеш, направо по-добре спираме видеото. Да, не се излагаш. Иде край. Не мога. Много ми е познато. Аз ти казах. Аз може ще съм взела. И аз като ради, че почвам от конструктор Лего. Не е конструктор Лего. Добре, дам ти хинт. Дай хинт. Нещо, с което работиш често. За запояване. запояване. Да, това ще е ти. Как за запояване? Така. Ти не го опипваш правилно според мен. По-леко. Ти го закопа с това, аз не очаквах така. Има, аз ти казах, ти отказваш ли си? Отказвам се. Дай. Кое? USB. Кой USB бе? Буксата. И защо не напипвам пиновете? Защото явно си ги свалил нека щупена. Те. Как щупена, че ми дадеш? Аз ще бех хванал пиновете. Бошка, дай ти си я по-лесно. Давай ти си. Добре, да, айде, това е много лесно, така да повдигнем самочувствието. Да. И са, какво е Стерео това? паста. MX4. Не бе, това не е така, с принцовка. Това за... За разпускане. Добре, За инжекция. ето, даваме пак нещо. И с това, че го закопа. Не, много по-елементарно. Това е такова шоково преходник от английско. Може ти... Това, че му го даваш, ще ти... Давай. Това дори аз не знам от какво е. Това е... Капачка. От какво? От лапто. От обектива на... не, на микроскопа, не. Не. Има резба. Бе ми от кой капачки са? От твой шейкър, май. Да, възможно. Не е от шейкър, защото там е по-квадратен. Тук ти минава лесните работи, са и трудните. Ето. Знаеш какво ми хрумна? Това да не е такова дъми, къде се слага на лаптопа. Добре, това го познание, очаквах на него. Добре. Оценила нещо. Добре. Следващото. Тук е букса някаква. Жокер получен си. Звъни ми Жокер. Жокер звъни. Това не мога да познавам. Аз усеща какво е, там точно къде го питаш. Това е за сата тук сигурно. Да. И тук е за дъното. Да, и виж какъв жокер ти дадох. Мислех си за това, ама. Види, последно. Последно. Давам нещо, което трябва да познаеш от това.
Това е такова. Wi-Fi, че. Добре. Добре се справих. Добре. Това ли е? Да.